Традиционната представа за Шекспировия Хамлет гради образ на един объркан, магнетичен, търсещ път и възмездие млад мъж. Според оригиналния текст обаче има една дребна подробност, касаеща външния вид на датския принц. Оказва се, че той не е бил особено строен. Репликата на неговата майка Гертруда от Пето действие, втора сцена, в която Хамлет се дуелира с Лаерт, гласи: «He is fat and scant of breath». Според буквалното значение на думите й, той е дебел, но днес представата за физическия му облик е коренно различна. През последните години тъкмо двама българи адресират теглото на Хамлет. Единият е писателят и преводач от немски Венцеслав Костадинов, а другата е преводачката от италиански и литературен критик Дарья Карапеткова. В своята книга за превода Дарья Карапеткова споменава за случая Хамлет, като дава показно как буквалното превеждане на литературните произведения обикновено е плод на някакви субективни схващания и виждания. Оказва се, че романтичният ореол, който носи Хамлет, се дължи до голяма степен на превода на Шлегел от 1798 година. Версията на Шлегел не съдържа в себе си думата «дебел». Преводът на «фет» се оказал «потънал в пот». Изборът на Шлегел е бил продиктуван от особеностите на романтизма като литературно течение, което изисква изтънченост и героична поза. Българските преводи на репликата следват Шлегеловата традиция. Той е така разгорещен и се задъхва, но много изпотен е и задъхан, той е потен и се задъхва. Защита на твърдението, че Хамлет не е дебел, се включва и швейцарската изследователка Силвия Цисет, която доказва, че по времето на Шекспир думата «фет» всъщност има значение на «облян в пот». По това време пота била възприемана като мазна субстанция, а значенията на английските думи били определени по-скоро произволно. Трябва да имаме предвид, че когато са се играли за първи път Шекспировите пиеси, все още не е имало официален речник на английски език. Можем да споменем и Гьоте, който настоявал Хамлет да се играе от едър и пълен актьор, защото по този начин можело най-добре да се внуши представата за лишен от енергия и устрем човек, който тъне в меланхолия и се тързае от собствената си немощ. Това, което мога аз да добавя, е, че пиесите, които четем днес, са всъщност сглобени от множество издания, като в нито едно от тях Шекспир не е участвал. Например, репликата, че Хамлет е дебел и задъхан, не се появява в най-раното публикувано издание на пиесата, така нареченото Първо кварто от 1603 година. Също така не сме сигурни откъде точно идва това кварто. Възможно е самият Шекспир да е написал черновата му, но е по-вероятно зрител или актьор да е водил бележки, демек да е правил пиратско копие по време на представление. В крайна сметка можем да заключим, че за превода, достоверния превод на едно литературно произведение, трябва или да правим дълбока, сериозна семантична справка, или да се осланяме на добрите практики, които следват повечето преводачи, или просто да позволим на творбата да се изменя и разгръща според културните промени и представи на различните поколения.